Чешма момченце с сърничка. Чешмата за статуя на момченце с сърничка се намира в столичния парк градина Буката. Представлява чешма от бетон с корито, два чучура и статуя на момченце с сърничка. Изградена е през 30-те години на миналия век. Градина Буката има площ малко над 1 хектар. Разположена е недалеч западно от НДК в карето между булевард Прага, улица Доспат, улица Христо Станчев и улица Шандор Петюфи. Пресича се от улица Цар Петър I. Създадена е като площад-оборище след първия модерен така наречен Батенбергов градоустройствен план на столицата от 1881 година на тогавашния булевард Мадара. Недалеч от построената баня Мадара и десетилетия съществува под това име до средата на 20 век. В градината от десетилетия е преместен автентичният първи фонтан на градската градина. Отлят в стил сецесион по времето, когато са изработени фигурите за Орлов мост и Лъвов мост. След десетилетия без вода, фонтанът е реставриран и пуснат отново в действие през 90-те години, когато негово копие е поставено на площад Славейков. Градината паркоустройствено се състои от две части. Площадка с фонтана с костенурката на Сънчо и други детски съоръжения източно от улица Цар Петър I и западно между нея и булевард Прага. Градински алеи с солитери, люлки, чешма, цъфтящи храсти и цветно-тревни площи. Целият периметър на градината и границите й е със средно висок ажурен жив плет. Цялата площ е наситена с стари, високи дървесни видове. В западната част са фигурите от композицията Ян Бибиян с дяволчето Фют от скулптора Николай Зиков, поставена в Деня на детето на 1 юни 2006 година върху постамент от премахнат бюст от комунистическо време. В градината е паметника на Герхард Венгел, представляващ неголяма витушка морена с паметна плоча, посветена на германския летец, загинал над София, защитавайки мирното население на града от англо-американските бомбардировки. Недалеч от този паметник е централно разположеният знак паметна икона на свети цар Тервел Мавроубиец, спасителя на Европа, открит на 6 февруари 2016 година. Около градината разполагат масите си на открито няколко заведения, които в топлите месеци допълват оживлението на това любимо за околните жители място. Проект Чешмите на София се изпълнява с финансовата подкрепа на Столична община. Програма Европа 2024 година от Сдружение Карпе Дием.